Здравейте хора, аз съм Кристиан Душев. Може ли играеш в Temple Run? Искам да го видя. Не. Пак ли тук бе? Да, къде другаде да правим? Митко, ела да ти върна нещата. Ела, събрал съм ти всичките неща, ела да ти ги върна. Който и гадно мазел е, бах. Кой е? Стаичка по земята. Еми да, това е на Митко стаята. Бах ти грозната. Аз му я построих. Какво ще кажете? Грозник. Еми, шоу Димитър не си иска нещата, явно остават за мене. Ей, какво си намерил? Оле, майко, какво си намерил? Оле, мале. Виж какво ми събрал ми така. И бах. Какво намери? Едни неща като стълбички дет приличат. Неща. Еми, нали вече не ги искаше, тъй че аз ти казах, ела да ти върна нещата, обаче ти не ги искате. Какво слушаше? Чекай, ще гледа някой мап. Абе, мафиот, ти още ли си в нашия сървър? Еми, пише, че си. Добре, човек, аз ще стегля някой мап. Я питай хората за другия път, някой коментар, нещо да имат някой мап за другия канал, де. Хора, в другия ми канал Добро Hacker 218 напишете някой як мап, моля ви се. Защото Jumper 1, 2, 3 го иска. Искам просто да сваля мапа и да го видим. Може да направим някакво състезание, а пак който победи ще играе с нас. Може нещо като полуфинална мапа и нещо такова. Да. И ден подобни. Аз мисля, че има стати малко. Map for Minecraft Stadium. Аз това ми го казах. Тос пак. На мен никой не ми го е казал. 100 левна бе, Митко. То отдавна се е лепнал пък. Очаква да го разбера. Значи, много е, не много е яко, просто как В минута. Най-тъпата мина на света. Искам да качат някои на хората. Мирише ми на изгорела. Не, печка. Човек, знаеш какво? Така е баш трудното. Аз ли? Не, Илянчо. Защото ще търся някакъв мап. Някакви идеи, кои нещо. Most likes. Това е с... Има GTA, ама тя е тъпа. Не се подвеждай. Айде да правим PvP. PvP. Искате ли PvP? Ама аре първо да свърши това. Ви свършете във втори... The last two. Хора, свърши защото съм... Да почнем.